Сега как работи устройството за притискане. И сега свободно. От тук се натяга отгоре, така че отдолу виждате ли за това? Докато почна да пружините да ги затискат. Така, тук се вижда тази страна, че не е рендосана. Вижда ли се? Да. Така, пускам го сега да работи. Това си беше ние. Те отгоре са щрахте. Вижда се вече как не знам ли се вижда, че е изцяло, нали, добре изцяло дъската. Така, устройството се вади с 4 болта. На този и още два и се маха и се работи без него. Това, както казах, е за натягането, за различните размери и това е общо взето.